Писахте ми. Само да го намеря. Разкажи за себе си на видео отговор. Казвам се Первентонаева Мехмедова. На 13 години съм от Царя Брод. Родена съм на 11 август 1998 година. 7 клас съм. Тази година ще кандидатствам. Първо желание МЕГИ, второ езикова и трето желание хуманитарна или икономика. Обичам страшно много приятелите и семейството си, колкото и да ме ядосват. Заобиколена съм от егоисти, с което не се гордея много. Русичка съм леко. Понякога, когато се разлегавя, страшни сцепки правя. Обичам да пия фанта портокал. Обичам да ям роло Стефани и бутер с пиле. Най-добра приятелка ми е Цветомира Малон. Много миличка, много сладка. Обичам я прекалено ужасно много. Мразя хора, които не могат да се защитават сами. Нали, ако тръгнеш да се караш с някой, този човек води още 5-6 и ти си сам, което показва, че ти имаш много повече достоинство. Мразя приятелките, които винаги ще са с нас, не зарязват след една година, една-две. Мразя хора, които настройват едни срещу други, изкарват приятелки. Мразя момичета, които развалят връзки. Мразя лицемерки, които се подмазват. Мразя приятелки, които се държат мило само за да си поискат услуга. Мразя хора, които са приятелки с други само заради популярност. Друго. Съседите ми са много пекани хора. Обичам небесно синя и бебешко синя цвят. Любим цвяточе са ми кафеви. Сиви или черни. Много, и пак ще кажа, много обичам приятелите си. Колкото и да ме ядосват. Обичам да нося къси панталонки. Обичам обички много да нося. Харесвам си ногтите, не знам дали ще се видят. Дълги са. Харесвам хора, които са по-спонтанни, като Мерлин, тя особено. Обичам хора като Кадер и Диана, Диана Георгиева. Хора, които въпреки всичко са останали с теб и ти помагат да преодолееш всичко. Цветомира, тя е уникален човек, най-добра приятелка. Един уникален човек, удивителен просто. Винаги ще ти помогне, винаги е насреща, всеотдаен приятел. Обичам видеоразговори по скайп. Обичам, когато говоря по телефона с някой, например, ако е 10 минути, да е 9 минути смях. Обичам да ходя на танцова. Ходя
на народни танци от няколко години. Страшно много ми харесва. И просто нещо е, да ходя на танцове е едно от нещата, които страшно много обичам и ме радва и ме разтоварва, когато имам тежък ден. Жалко, че само 2 пъти седмично, а понякога даже 1 път. Ами, това е, мисля. И пак ще кажа, обичам приятелите си страшно много и особено най-добрата ми приятелка Цветомира.